Голяма Фокс двойка. Пускам по това по 135, който. Високия, нали? Да, Фокс 1. Пуснам по мене, стоям, че поеме. Фокс 1. Чу го удари. Имаш плиш. Но аз имам, Имам ли сплеш? Да. Чудесно. но аз имам 2 кила, бе. Откъде па тия 2 кила? Явно нещо Обаче, съм още ударил. го дава жив. Или то се е тук ли? Не верувам да имам сплеш. Ами видях, Не че, го бега тук. видях, че нещо гръмна във въздуха, остави черна следа, бе. 3 кила имаш, Тани, не знам колко си. Да, толкова. Значи съм го убил. Отзада имам опашка и ме гони. Някой. Убиха ме. Стоям, че къде си бе, мамо, да. Тък му идвам, тък му го хванах. Нико, здрасти, бе. Здрасти. Здрасти. Така. Честит имен ден на патерица. Мерси. Ти живо и здраво името. Мерси, добре. Вие сте в 80. Да. Тук е доста напечено. Модерният нещо напоследък не е много актуално. Не е много модерен. Да. Тук над мене, къде ме убиха, минаха 10 самолета, брат. Бия с Да, този идват. в момента... Сплеш. И Браво, Идват. видях. Няма Много далеч. тък му го видях. много далеч не ги пуска да куците да... Ох, тук пак ми излезе някакъв. Стига, бе. По фарпа ли работи някой така? Те 10 сте вие, бе. Край Геленджик. Аз излитам в момента, ролирам на Геленджик. Ма там ли са би... Не, на изток. По брега, на изток, по брега. Там към Туапсе. Има един висок, двама ниски, там нещо кръжат. Опитват се май Туапсе да не вземат. Не, Туапсе си е техно, между другото вече. Мисля, че сплешнах още един много нисък биш тук. Само, че изчезна. Да го шибат калинките. Тък му като го удра ракетата изчезна. Някой лев наяде, но...